нашата представа за понятието човек е свързана главно с материалните характеристики на това създание, творение, същество. Някой път дори с животинските характеристики. Но това се дължи на определени части от човешката история, в които виждаме, че насилието, взимайки превес в човешките проявления, той започва да придобива и качества, които не са особено човешки. Но всъщност ние в момента, живейки в 21 век, сме изправени пред една опасност да изграждаме илюзорни представи за нас самите, което може да бъде свързано с правата, които имаме като хора, живеещи на Земята, може да бъде свързано с образованието ни, може да бъде свързано с здравето ни, с финансите ни, с най-различни аспекти, които са материални. А същевременно широчината на човешката същност не се ограничава по никакъв начин до материалното измерение на нещата, но от друга страна искам да подчертая, че тази страна, материалната над човека като същество, също не може да бъде пренебрегвана. Затова да започнем от това, че независимо дали имаме духовна визия и виждане за човека като същество или по-скоро материална, закъсненията са материална характеристика. Точността е божествена. Ще чакаме 1-2 минути, защото мисълта много се разпокъсва. Те бягат. Ето ги. Така че, независимо дали разглеждаме човека от по-скоро материалната му характеристика или пък го разглеждаме като духовно същество, и в двата случая не е разумно да го виждаме само като едното или само като другото. Но сега, гледайки масово на нещата, колкото и да се образоваме за духовните характеристики на човека, все пак от нашата човешка позиция са много по-близо до нас материалните прояви на човека и ние затова така бурно емоционално реагираме, когато ги виждаме тях в тяхната цялост. Това обаче подлежи от духовна гледна точка на една вътрешна трансформация, да може всеки един от нас да изравни отношението към всяко едно материално събитие на околните хора и да го вижда с духовни очи и с физически очи, а не само, примерно, с половината от своето зрение, което е материално. Разбира се, този целият феномен важи и като цяло за понятието човек, което имаме, като в последните 70-100 години може да се каже, че имаме най-голямото отдалечаване на понятието човек от божественото първоначално понятие, което се наблюдава най-вече в ограничаването на човешките способности или ограничаването на човешките права. Наистина, ако разгледаме последните няколко хилядолетия, всъщност доста цивилизации са имали за себе си самосъзнанието като същества с божествен произход и божествена същност, която е проявявана и е запазена в хилядолетията. Но в последните 100 години тече някаква такава нов вид хипноза, която се опитва по всякакъв начин да внуши на човека, че той е една биологична единица или че той е една физическа фигура или форма в материята. Това е много голям изпит за нас, защото това всъщност не е само изпит за понятието човек като божествен промисъл и сътворение от древността до днес, а също така е един изпит за заблудите, за внушенията, за представите, които може да имаме за себе си персонално като за човек и същевременно за човечеството като цяло. Защото колко различно би било нашето поведение, ако ние разглеждаме всеки един човек наоколо около нас като част от божественото творение в различно състояние, разбира се. Но ако всички наши реакции са базирани по-скоро на материалната ни подсъзнателна представа за човека, то тогава и действията ни стават изцяло материални, методите ни за общуване стават изцяло материални и душата изчезва. Така че това е един от най-сериозните изпити, които имаме в нашето съвреме, свързани с божествената същност на човека.
Сега се върнем малко по-далеч в сътворението на света. Хубаво е да приоритизираме по правилния начин в сакралната геометрия понятията дух, душа и тяло, за да може да видим каква е оригиналната идея на сътворението на човек. Разбира се, че ние по никакъв начин не можем да поставим телата като първа форма на творенията на Господ, защото всичко, което съществува като материална форма или някаква телесна форма в цялата Вселена, не само на Земята, произхожда от духа. Но най-големите заблуди, до които стига човека и всеки един от нас, обикновено се случват тогава, когато ние почваме да си мислим, че материята е по-важна от духа и едва ли не, даже духа е измислен от хората в материята, защото има и такива теории. А всъщност, когато се върнем в древността, преди дори сътворението на човека, ние виждаме едни духовни същества с много ефирни форми на съществуване, които по никакъв начин не могат да бъдат сравнявани с нашите съвременни човешки тела и тяхната плътност. Така че оттам виждаме, че тези същества, които са същества сътворци на Господа, всъщност създават в един определен исторически момент, по времето на сътворението на света, и човешкия вид. Тук има много различни теории, защо е създаден човека, защо е създаден от Господ, който е безкрайна любов, пък той от време на време се опиянява в нещо друго. Как така Господ обича човека, пък същевременно му разрешава да греши. И такива много едни сложни въпроси, които ни оплитат в мрежата на неразбирането. Когато виждаме първоначалния замисъл на сътворението на човека, който най-често асоциираме с Адам и Ева, всъщност виждаме, че първоначалната идея за създаването, божествената идея за създаването на човека е това да бъде още едно същество, което е сътворец на Господа. Но за разлика от другите небесни същества от висшите иерархии, които познаваме като архангели, серафими, херовими, ангели, господства, престоли, началства, най-различни подобни иерархии. За разлика от тях, тук имаме една новост, като един нов параметр, който е тази толкова сложна, свободна воля, която е дадена на човек. От понятието свободна воля всъщност се произлиза и до голяма степен това, което може да наречем в последствие падението на човека, както съвременното, така и древното, първоначално. Но когато Господ дава тази свободна воля на човека, той я дава в един пълен пакет с указания. Тоест, той като се едно дава един музикален инструмент и дава и системата, по която се свири на този музикален инструмент. Обаче човека взима само музикалния инструмент и започва да прави свои самостоятелни композиции, без да спазва системата, по която се проявява тази свободна воля. И всъщност оттам вече се заражда смисълът на понятието свободна воля като противоположност на Божията воля. А първоначалният замисъл е бил, отново трябва да се подчертае, да бъде допълнение на Божествената воля. Т.е. една индивидуалност на всеки един от нас, която да допълва Божественото творение и да го украсява. А в случая, в който ние наблюдаваме съвременното общество и състояние на човечеството, виждаме, че вместо ние да бъдем украса към Божествената воля с нашата индивидуална воля, свободна, по-скоро много често забравяме божествените закони и правим някакъв вид полупротивоположности на божествените правила. Но това нещо произлиза като архетип още от първите същества, които наричаме Адам и Ева, с указанието, което им е дадено. Има още един интересен аспект, който е много важен за смисъла на сътворението на човека. Освен, че той е създаден с идеята да бъде сътворец, каквито са и всички други духовни, божествени иерархии, същевременно след като има паднали същества от един момент нататък в вселенската история, човекът е съществото, което е създадено, за да може по някакъв начин да ограничава възможностите на падналите същества да се проявяват в плътната материя. Сега тук е сложна самата тема, поради многото детайли в това как точно се изпълнява всичко това. Но какво означава това нещо? Че когато Адам и Ева са създадени, вече тогава има опаднали същества.
И същевременно те са имали възможност, ако следват божествените заповеди, те да изявяват божествената слава и сила над тези същества, които са прегрешили, дори да им помагат, те да се освобождават от своите прегрешения. Но понеже те правят избори, които се свързват по-скоро с падналите същества, които са неразумни, те всъщност забравят мисията, на която са тръгнали на Земята, както и много хора съвременни, между другото, започват да общуват по-скоро с падналите същества, отколкото с божествените закони и всъщност по този начин не изпълняват своята мисия на душите си. И това, нали, е една древна история, която като архетипно се повтаря особено много и сега. Но една от функциите, т.е. на човека, е освен да бъде сътворец на Господа, всъщност да бъде и като един вид ограда и разумност, която да се припомня на нужното ниво на тези същества, които са паднали. Сега тук малко подробности по този сложен, драматичен, исторически въпрос. Отношенията между съществата в целия космос са двупосочни. И това означава, че когато ние получаваме мисли, които са по някакъв начин несъвършени, и търсим какви могат да бъдат техния произход и качество, и засетим, че вероятно са от същества, които не са особено божествени, както в човешки вид, така и в други по-мистични облици, тогава всъщност, освен че ние можем да чуваме тези мисли и да се потапяме в тях, примерно изразявайки се те в гняв, в ярост, в скандали и други интересни човешки състояния, вместо ние да се свързваме с тези внушения, ние всъщност можем на тях да им изпратим една светла мисъл и да ги неутрализираме. Това е, нали, един от първоначалните замисъл на Твореца, да може да даде тая функция на човека, да бъде като един вид медиатор между различни групи същества, които не са в мир и не са в хармония. Защото след като виждаме първото падане на същество в космоса, оттам нататък мирът между съществата е особено усложнен. Така че това е много ключово, когато ние имаме тази екстремна възможност да изпаднем с тая красива българска дума в трудно, тежко емоционално състояние. Всъщност може да си припомним този древен ключ, който е на двупосочното общуване между съществата. И вместо ние да започваме да пеем арии от композитори с нисши вибрации, всъщност можем да сътворим нещо, което дори да даде пример за тези паднали същества и те да получат един лъч светлина в тяхната сложна позиция. Това, нали, важи на нивата, които са както планетарни, така и галактически, вселенски, във всеки смисъл, който може да се обмисля, но същевременно в нашия интересен, локален човешки свят това е един много важен принцип за разумното общуване. Тоест, когато ние виждаме първоначалния замисъл на човека като разумно същество, като божествена същност, виждаме две основни функции. Едната функция – той да създава божествени творения, като допълнение към творенията на Господ, а същевременно втора функция – той да уравновесява трудни отношения между същества с различни трептения. И това означава, че както това нещо може да се практикува в личен план, така може да бъде практикувано изобщо като един разумен подход на човека в цялостното му общуване. Защото това е свързано от друга страна и с закона на Словото, който гласи, че, нали, в началото е Словото, което означава, че ако ние в началото сме били божествени същества, които не са изменили своята същност, божествена, нашето Слово със сигурност е било такова, което да е израз изцяло на светлината. А в един момент нататък ние виждаме, особено след Адам и Ева, виждаме всъщност едно натрупване пък и в съвременния ни свят и в медиите и в най-различни информационни полета. Ние виждаме изрази на Словото, на първия принцип на общуване, които не са светли. И начинът да се върнем към тая наша божествена същност е когато започнем да правим тази съзнателна трансформация в моментите, когато имаме гласово съобщение от някое същество, което не е светло. Всъщност, вместо да започваме ние да оставяме гласови съобщения на други същества, някои пъти светли, с същите послания, ние можем да преобразуваме сигнала и да го трансформираме в обратната енергия. Това са показвали всичките
водачи и учители на човешката раса. Всъщност те отговарят на гласовата поща на внушенията, като трансформират сигнала, изваждат есенцията от тази гласова поща. Има някаква мъдрост в нея, вероятно. И с добродетелите те трансформират и предават съобщението в друга посока. Защото иначе човечеството се образува като един развален телефон, в който имаме твърде много гласови съобщения, които не са светли и се чудим защо се чувстваме толкова затворени и толкова ограничени. А всъщност тази цялата комуникация, която върви, тя се натрупва и в полето на планетата, в нашите лични аури. Тя е навсякъде около нас и единствено така можем да я трансформираме. Така че тук оставам едно подчертаване на основните функции на човека в божествения смисъл. Пак ги повтарям. Това е функцията всеки един от нас, като божествено същество, да създава божествени творения и резултат от своята божественост в различни форми, а същевременно една трансформация на сигналите, които протичат в космоса. При хората, които по някакъв начин са затворили съзнателно или несъзнателно своето съзнание, всъщност виждаме една механика на протичане на тези съобщения, което означава, че ако един човек е в някакъв вид хипноза или дълбок сън в света, в който живеем, материалния, то ние няма как от него да изискваме такава трансформация, защото той в момента е в някакъв унес от дългосрочното му излагане на такива съобщения. Това е важно, защото ние много често, когато си припомним това правило, че можем да трансформираме с силата на мисълта и сърцето ни всичките тези негативи, които съществуват, почваме да ставаме много романтични и като едни купидони се опитваме това нещо да го разширим като обхват и да заразим и другите хора около нас. Обаче тази специална черта или това качество изисква една огромна отговорност и е по-скоро присъща на маговете, посветените и духовните учители, които това го правят като естествена черта. Ние е хубаво да може да трансформираме всеки един от нас това, което се разминава с тази божествена същност, която е от началото на сътворението. Затова сега да ги разгледаме в трите основни групи, които са тривиални понятия, които наричаме тяло, душа и дух. Те са си три думи, които може да ги обсъждаме няколко прераждания наред или стотици прераждания наред и винаги да откриваме някакви нови елементи, които да надграждат това, което вече сме придобили като знание, като едни вечни величини на сътворението на човека. Но същевременно има един феномен, че теоретично мислим за божествената същност на човека в определени моменти на живота ни, но това остава само в нашата мисъл. Мислим си каква хубава дума има в този божествен български език, обаче когато отидем на изпита, забравяме целия речник, блокираме малко, като седно се притеснява човек, особено ако е с роднини, разбира се. Те, по принцип, Господ всички са роднини в него, така че това си е древна класика. И така че идеята е не само да си ги циркулираме тези думи в нашия ум и да си ги затвърждаваме, повтаряйки ги като мантри, а всъщност да ги превърнем от това, което е в мисълта ни, в някаква практична дейност, която да бъде повтаряна многократно, без да има изкривявания и някакъв вид измяна от нас самите към законите. Но какво означава това нещо? Че ако ние само мисловно, в нашето мисловно тяло, защото човека има няколко обвивки на своето физическо тяло, ако в едно от нашите фини тела циркулира една такава божествена енергия за тези божествени идеи, обаче в физическото ни тяло ние не ги проявяваме тези неща, тогава се получава едно разкъсване на човешката същност и тези условия на разминаване затрудняват този процес човек всъщност да се върне към първоначалната божествена идея. Така че, още една подробност за божествената същност на човека. Всичките хора на историята, които познаваме като пратеници на божественото, после ще разгледаме как те точно слизат на земята, с ансьор ли, дали с совалка.
Всъщност всичките имат единство между своята мисъл за божественото и действията, които съпътстват това мислене. Те не правят кредита, като много от съвременните хора. Мисля си за хубавите неща и изтегля един кредит божествена информация, за да мога, нали, да имам спокойствие в моя вътрешен свят. Но същевременно, отивайки в едно бойно поле, аз тези мисли въобще ги забравих тотално и всъщност правя едни действия, които са точно наобратно. Това е наистина много изморително, едно от най-изморителните неща, което има на планетата. И когато се чудим понякога защо нямаме достатъчно енергия или пък сме тъжни, ни е трудно и ни е тежко, много често е от това разпокъсване, до което стигаме понякога. Но да започнем от материята. Имаме човешкото тяло. Човешкото тяло е създадено да бъде един дом, един храм на душата. Първоначалният образ на човека е бил изключително доближен до образа на божествената геометрия, затова, нали, така е описан като образ и подобие. Не е автентичен, т.е. абсолютно еднакъв, но изключително доближен. Съвременният обаче образ на нашите човешки тела е същевременно повлиян от всичките избори, които правим към нашите тела. И също така, статистически погледнато, ние правим много избори за телата ни, мислейки, че са избори за душите ни. Това, което е хубаво всеки един от нас да се опита да постигне, е да може, когато прави някакъв избор за тялото си, той да бъде и подходящ избор за душата. А не когато правим някакъв избор за тялото, той да бъде в разрез с изборите на душата, или пък когато правим някакъв избор на душата, да загърбваме всичко, което съществува в материята и свързано с нашите тела. После ще дам конкретни примери. Така че започваме от най-базовата и тривиална част на човешкото тяло, която е градивните елементи на човешкото тяло. До сега не се е раждал човек на тази земя, който да носи божествени качества в човешката история и по това, което имаме като запазени данни, който обаче неговото физическо тяло да не е израз на тая съвършена вътрешна геометрия. Така че ние всички сме като едни картини, които или скулптури, обаче скулптури, които не са довършени все още. Когато се прави една скулптура, в началото има едно грубо парче, от което се отнема. И ние имаме доста, понякога имаме добавяме, друг път имаме да отнемаме. Двата процеса върват паралелно. Тук искам много внимателно да подчертая, че позволяваме си да зареждаме тялото ни с елементи с несигурни последствия. Като се започне от храната, нали, на физическо ниво, същевременно и водата, същевременно и цялата тая информация, която прекарваме през физическото ни тяло и през ума ни и мозъка ни, същевременно също един друг физическа храна, която дава своите най-различни последствия за тялото. Какво означава това нещо? Означава, че ние може да се храним с най-чистата храна на планетата, обаче същевременно, ако през ума ни минават разни сигнали и други вълни, които не са от най-чист порядък и имаме все още допускане на такива, става отново едно разминаване, което подлежи на трансформация. Или по-точно казано, ако ние живеем в една деструктивна среда, какъвто е материалният свят, един враждебен свят, то тази вълшебна способност на човека да трансформира информацията може да се проявява именно когато живеем в един такъв труден свят, без да се заблуждаваме. Което се изразява последния начин. Живеем във враждебния свят, ставаме свидетели на нещо, което е деструктивно, но ние не позволяваме това нещо да заеме огромна част в нашето физическо тяло и дори да го обсеби. В смисъл да влезе на такова ниво, че да почне да циркулира постоянно като състояние в нас. То може да премине през нас и да продължи в друга посока. Но ако ние не работим за това тези състояния да са кратки и ги допускаме прекалено дълго време в нас, това влияе на нервната ни система, на всичките биологични процеси, на химичните процеси в тялото и можем да се почувстваме доста натоварени от всичко това. Ако трябва да се разглежда съдържанието на човешките храмове на великите учители, т.е. човешките тела на великите учители, то ние виждаме, че при тях има
особено опростен хранителен режим, който е изключен от всякакъв вид разхищения. И т.е. тук има едно златно правило, че всеки един човек наистина от рождението си до последния си момент знае какво е нужното количество храна, което е подходящо за тялото му. Но много често, независимо от това, се отключват едни други предложения и внушения, които създават в човека усещане, че трябва да направи някакво друго действие. Тези феномени би трябвало чрез волята и чрез мисълта човек да ги трансформира в себе си. В определен етап от човешкия живот човек може да се срещне с огледало, да разгледа етапа на строителството на храма, който населява душата му, и да опише за себе си каква е строителната програма за следващите моменти. Това никога не е невъзможно и същевременно е нещо много важно, защото пък може човек някой път да се огледа в огледало и да си каже, то всичко си е прекрасно. Това е една стара катедрала, която има малко мъх и някои изгорели кули, но по принцип си е... Но все пак си е храм. Да. Те и в катедралостроителството така говорят. Има и в другата крайност, че се събират пък ресурси там на милиарди хора, за да могат да се възстановят катедрали. Това са други феномени. Но т.е. хубаво е, ако човек се чуди и не е много голям специалист по храмово строителство на своето лично тяло, може да попита и околните. Т.е. ако по някакъв начин се съмнява в своето виждане за нещата, има си и други хора наоколо, специалисти, не само специалисти, всеки има това фино чувство за количествата и качествата на човешкото тяло. Това важи между другото и в другата посока. Не става въпрос само за излишните елементи, които носим с себе си като една материална тежест, но по някой път има и недостиг на такива елементи. По моята статистическа визия на вековните исторически данни мога да кажа, че по-лесно е, когато има недостиг, отколкото когато има излишък. Най-малкото за костите. Така че и за сърцето. Така че това като процес е нещо, което е задължително за нас. Като една основа, върху която расте нашето здраве. Ние ако нямаме здравето и нямаме съвършената геометрия на физическо ниво, ние не можем да привлечем и да запазим мислите, които са божествени. Защото когато молекулите в нашия стар, млад, древен храм по някакъв начин не са подредени по сакрална геометрия, те всъщност дори да минават такива сигнали в заобикалящото пространство, тези сигнали не могат да бъдат уловени, защото всъщност не установяват резонанс с тях. Което е един закон за съвършенството. Когато имаме съвършена форма, съвършена структура, тя винаги привлича подобни на себе си съвършени структури и усвоява такава информация. Ако ние запълваме тялото ни с неща, които не са особено полезни, ако са тежки също за трансформация от тялото, ако остават в някакъв вид на мазилка, която не е особено добре изравнена, геометрично по телата ни, то тогава всъщност започваме да се свързваме с по-плътната материя и телата ни могат да станат един такъв инструмент за преминаване на енергия и информация, която не е божествена. Това е огромно задължение за нас, защото няма как без правилната храна и примерно правилните движения човешкото тяло да бъде една съвършена структура, която да бъде стълб на божественото. А когато ние се освободим от всичките неща в менюто ни, които не ни влияят добре на здравето и на нашите форми на телата и същевременно отделяме някакво минимално време за най-базисни движения в природата или пък по градовете и местата, където живеем, тогава тази геометрия в нас се подрежда. Това го казвам и поради статистическото заключение, че има много голям застой при всички от нас на физическо ниво
Тоест, прекалено много мислим, но много малко се движим. А в миналото това са били два паралелни процеса. Тоест, имало е нужното движение на човека. Сега и заради колите, нали, и всичко, което е по-оптимизирано от гледна точка на транспорта, човек си позволява да се движи много малко. Хубаво е да се съчетае процеса на здравословното хранене с процеса, който е някакво движение, което да е минимално, но да бъде редовно. Това може да изглади несъвършенствата в човешкото тяло. Тук правя една скоба. Може да отнеме много време за човека да усъвършенства своята физическа форма. Даже не само един живот понякога. Но независимо от това, душата се чувства много по-добре, когато ние се грижим за телата ни, те да бъдат чисти, да бъдат здрави, да бъдат светли, да бъдат функционални и леки, отколкото когато ние с всякакви неща го пълним този храм, слагаме всякакви различни хранителни продукти и после очакваме резултати, които ни отговарят на това, с което го захранваме. И пак го казвам, че е важно това и за информацията, а не само за физическата храна, която набавяме. Ако разглеждаме хранителните режими, това, което е най-близо като структура и като форма до сакралната геометрия в човешкото тяло, това са плодовете и зеленчуците. Тоест, структурите, които виждаме в храмовете, са същите структури, които виждаме в плодовете и зеленчуците и същите структури, които виждаме в частите на нашето физическо тяло. За да може човек да достигне да се храни само с плодове и зеленчуци, той би трябвало да изчисти всичките мисли в себе си, така че да не хаби толкова много енергия за неподходящи мисли, да може това да му е достатъчно. Защото ние всъщност сега сме и в един затворен кръг, право пропорционално на нашето мислене е това, с което се храним. А същевременно това, с което се храним, ражда определените мисли, които идват в нас. По един механичен път, ако човек вземе решение да изключи най-лесните неща, които може да се лиши, които не са здравословни за него, той прави първата крачка към това освобождаване от ненужни компоненти в себе си. И разбира се, това дава на всичките на емоционално, духовно, душевно и словесно ниво своите резултати. Пак го казвам това, защото когато говорим за божествената същност на човека, тя е на всички нива създадена от Твореца да бъде съвършена. Тя не е създадена само на мисловно ниво или само на душевно ниво, а пък да си казваме, този свят е враждебен и аз просто за да бъда в синхрон с него, все пак имам тук главна роля. И затова съм подготвил моето тяло да може да отговаря на условията на живот. Но всъщност това е една много голяма заблуда, която подлежи на промяна. Последна скоба за храната и физическото тяло. По някой път може да ни се стори дори невъзможно да променим физическото ни тяло. Тоест, до такава степен да е труден процесът, че да ни откаже. Но затова именно споделих, че е хубаво да започнем от това, което ни е най-лесно да се лишим, а не от това, което ни е най-трудно да се лишим, защото ние като сме максималисти, понякога се лишаваме от абсолютно всичко, измъчваме се и тогава стават обратни ефекти. А когато последователно, малко по малко се освобождаваме от определени части, то се случва едно натрупване, което е естествено и процесите естествено се възстановяват в нас. Също мога да кажа, че до голяма степен емоционалните състояния на човека зависят от храната, с която той се храни. И ако той преобразува режима си на хранене, да бъде той не прекален като количество и да бъде и в подходящи моменти на денонощието, това със сигурност ще даде уравновесяване на нервната система и на емоционалното състояние. Както знаем, много добре свързани са емоциите на човека с храненето и затова твърде често, когато човек се чувства нестабилен, той прибягва именно към тази свръхконсумация. А в древността по-мъдрите хора всъщност са прибягвали към пост в такива моменти. Тук виждаме едно огромно изкривяване между методите, които са били съвършени в древността, когато човек имал трудности, и съвременните наши по-такива едни хаотични, инертни методи, които всъщност не дават резултати, а даже по някой път влошават състоянието на човека. Когато ние се погрижим за храма, в който живеем, всъщност това е нашия единствен дом, който ни е даден от Господа.
Всички други къщи, постройки, земи, притежания от материален характер са всъщност нещо, което ние си мислим, че е наше, но това, което ни е дадено от Господ, е всъщност физическото тяло. Ако ние не работим то да бъде добре, и то да бъде в чистота, в хармония, в спокойствие, мир, покой и там всичко най-хубаво като качество. Всъщност ние изместваме нашата отговорност върху външни проекции, които си мислим, че са наши, а всъщност ние нямаме даже такава отговорност към тях, колкото към нашата физическа система. Така че ето тук отново виждаме едно изместване на приоритетите и представите ни като човешки същества, във връзка и с човешките права. На нас от доста време, откакто съществува съвременната правна система, ни се внушава, че ние имаме там единен граждански номер, примерно, същевременно адресна регистрация, същевременно мобилен телефон. Също така някои хора имаха и някакви по-специални документи преди 2-3 години. Зелени, червени, жълти имат някои. Но всичко това е едно последствие на съвременната система, което би трябвало в нашия ум да стои на второ място след нашето физическо тяло и това, което е божественото в нас, т.е. душата ни. А ние се разпознаваме, поглеждайки се в огледалото, мислейки си за нас самите като души, ние си мислим за нашето име, за нашето място, където живеем, за всичко това, което сме придобили като материални същества и по някакъв начин е свързано с нас, но всъщност това не сме ние. Това са неща, които съществуват в материята и ние ако се заключим в това да се разпознаваме с тях, значи сме много далеч от усъвършенстването на нашата вътрешна базилика. Това означава, че за да може да се върне тази божествена същност в човека, всеки един от нас би трябвало да си припомни частично кой е всъщност, коя е тази същност, която живее в това тяло. И как тази същност, независимо, че се казва с едно име тук на земята, това име е само един външен етикет, който придобива една външна обвивка, която придобива тая душа към материята. Но това не е водещото. Нали, ние не се представяме, когато се запознаем с някой, с името на душата ни, нито пък се разпознаваме на това ниво на души. Ние гледаме външния човек, виждаме се и нас като един материален облик, разменяме нашите имена и телефони и къщи. И по този начин се натрупват едни материални зависимости. Всеки един от нас, за да може да бъде устойчив в материалния свят, но и разумен човек, би трябвало да възприема първо себе си като едно божествено творение, както са примерно растенията, животните, минералите, звездите и всичко това, което е божествено създадено от Великия Творец. А после вече всички други описания, как се казва дадено дърво, къде живее това дърво, къде е неговото подходящо място за живеене и всички други после второстепенни детайли към това нещо. Ако на нас ни бъде отнета способността да разглеждаме себе си като божествени същества, то ние сме всъщност зависими от материята и тя ръководи нашите животи. Дали го осъзнаваме или не, това даже няма и толкова голямо значение. Така че начина за излизане от тази зависимост към матрицата е всеки един от нас да работи в посоката на мислене на това да преоткрива себе си като божествено същество и околните, вместо да се преоткриваме като материални личности, които по някакъв начин съществуват тук на Земята. Както имаме трансформация на физическото тяло, свързано с химичните и биологичните елементи, като процеси, като градивни единици в нашия храм. По същия начин, паралелно на това, в разумния път на развитие на душата, тече процеса за разширяването на личността до душевността. Т.е. разглеждането на нашата човешка личност като част от по-висша система, която е божествена, т.е. като част на душата, а не единственото нещо, към което трябва да се стремим в тази невероятна материя, в която сме попаднали. Много голям проблем за съвременното поколение
младото особено, е това, че душите, които се раждат в момента, вече няма тая принадлежност към личността, както душите, примерно, преди 50-60 години. И затова виждаме толкова нежелание за развиване и услужване на системите, свързани с личността. Дали те ще бъдат кариерни, дали те ще бъдат в сферата на образованието, в сферата на медицината. Виждаме едно желание вътрешно на душите да се справят по едни по-разумни начини, независещи от системата, развивайки себе си като души, като по-важен елемент, отколкото развивайки своята личност и там, нали, и голямото предизвикателство, развиването на егото. Как са подредени тези структури в божествената същност на човека? Подредени са последния начин. Его е всъщност аза на човека. Той е един инструмент. Този инструмент, когато се свържи с личността на човека и с нейните избори, може да стане положителен инструмент, който да дава положителни резултати и също така един инструмент, който може да забавя развитието на един индивид или на околните също. Така че самото его, ясно е, че той е един инструмент и се определя от изборите на личността, как той ще бъде оползотворен. А в следващата система те са свързани последния начин. Душата може да бъде в хармония с личността, но може да бъде и в дисхармония. Ако душата на човека е в дисхармония с личността, тогава това се изразява в свръхреактивното его, което може да унищожава. А когато ние виждаме душата да бъде в синхрон с личността, т.е. личността да изпълнява поривите и вътрешните нужди на душата, то тогава егото е един представителен инструмент на човека на Земята, но не е в разрез с границите на разумното. Така че тук виждаме един много интересен строеж. Като започнем от материалната катедрала на нещата, или божествения храм, или църква, или както и да го наречем, едно свещено място, което са нашите тела, но да кажем, те на 40% са от ефтините строителни материали. Като сградите в София, една част сега е модерна, нали, по-скъпо да се продават, но с по-ефтини материали. И пътищата също съм чула, че в България така са направени. Тоест всичко е в синхрон процеса. Като започнем от тази катедрала и след това продължаваме към егото, което е аза на човека, продължаваме към личността и се изкачваме към душата. Отдеве споменах, че един от най-големите изпити за човека като божествена същност е когато виждаме разминаване между изборите на душата и изборите на тялото. Как можем да минимализираме възможностите да има такова голямо разминаване между тези две величини? Единствено от древни времена, както и при Адам, така и при Ева и при всички останали, ние можем всъщност да неутрализираме тези възможности, когато се съобразяваме, съобраз, т.е. с божествените указания, които са ни дадени, които са елементарни. Не са и религиозни, просто едни правила, по които музиката може да бъде хармонична, също както и нашата душа може да се проявява хармонично. Ако един човек си позволява да спазва, примерно, 5 правила, но да не спазва другите 5, по някакви причини, по семейни причини, по здравословни причини, по образователни причини, по финансови причини, по най-различни причини, ако има такова разминаване, то тогава той е в плен на това голямо разпокъсване и тялото му казва едно нещо, като импулси, като сигнал към мозъка, а пък душата му казва нещо, което е противоположно. И това наистина е особено изморително за което и да е същество. Ще направя една важна скоба. Ако видим човек в такова състояние, единственото, което ние като странични роднини, вселенски, не само буквално човешки, роднини може да направим, е да не даваме възможност да надделяват грешките на човека пред добродетелите. Тоест, нашето присъствие в живота на човек, който виждаме, че прави някакви грешки, е всъщност отново това регулиране, което казах в началото, което е дадено на човека като функция. Ние сме отговорни единствено в това,
нашите грешки да ни се прехвърлят на този човек, който виждаме, че греши. Тоест, като се съберем двамата и един има едни грешки, други има други грешки, да станат по-малко грешките и на двамата и това да бъде един съзнателен процес от наша страна. А не когато видим, че някой греши, ние да отидем да го обидим, да му кажем някой друг съвет, който той не иска, по някое насилие да проявим и така и да очакваме, че нещата ще се поправят, ще стане по-добре и за двамата. Това е изключително грешен подход, който няма как математически, даже не е духовно, да даде определен резултат. Малко пак обобщение за този феномен с регулирането на хармоничните сигнали. Тоест, ако ние като едни живи свидетели с нашата катедрала и прозорците, които са и дадени, наречени очи, виждаме от тая висока наша полусъвършена постройка несъвършенствата на другите сгради около нас, то ние можем да изразим някакъв лъч на хармония, да пренесем някаква светлина, дори другата катедрала да е в средновековието и в тъмните векове. Независимо от това е разумно да правим този избор. Но ако ние от нашата крепост, по-точно да го нарека, решим да изразяваме някакви сигнали, енергии, поведения, реакции, които са деструктивни, то тогава нарушаваме и нашата лична геометрия, нарушаваме и геометрията на другата сграда. Може да се гледа и като човешки тела, може да се гледа и като енергии, може да се гледа и като музика, като една фалшива музика, която изпращаме и очакваме, че ще стане по-хармонично. Математически няма как да се получи това. Но т.е. нашата отговорност е именно тази отговорност, дадена на първия човек, да може да прави изборите, които увеличават хармонията в пространството, а не изборите, които я намаляват, съзнателно или не. Това е един огромен изпит пред нас, защото пък ако и ние сме в някакво състояние, че душата ни иска едно нещо, а пък тялото ни иска друго нещо, наистина има голяма вероятност да проявяваме неща, които са на два гласа. Тук стигаме до личността и до душата. Един от важните и по-лесни методи за трансформацията на човека от неговата човешка същност към божествена е когато човек слуша, така нареченото и в Египет, да слуша сърцето си. И много пъти ме питат хората как сега да слушам сърцето си, какъв е телефона, може да ми го напишеш, да му се обада, да се чуем, да си поговорим. А всъщност всеки един човек може да разпознае кога говори сърцето в него. То вижте докъде сме я докарали, толкова малко слушаме сърцата си, че вече е нужно кодекс да се създаде как да слушаме сърцето си, за да си припомним тази естествена всъщност функция на нашите тела. Ако ние постоянно придобиваме информация, която не е сърдечна и се оставаме да циркулира в нас и в мозъка ни, то това заглушава наистина много сърцето ни. Но ако ние се свързваме с същества, които са разумни по един или друг начин, в природата главно, тогава сърцето ни веднага влиза в едно естествено състояние и много по-лесно ние можем да го чуем. Това, което е против сърцето, е това, което реално е против Божиите закони, това, което е против божественото. Но то винаги се отличава, когато сърцето ни говори, с едно състояние на милосърдие. Сърцето, когато говори, то ни говори в стихиен жанр и не казва нещата по начин, който да са включени взривоопасни елементи и вещества. А когато се изразява то в нашата цяла тази катедрала, всъщност ние чуваме един тих глас, който е глас на милосърдие, глас, който се стреми към мира, към уравновесяването на нещата. И пак се стига до следното нещо. Дори да чуем сърцето ни, в милосърдния му глас, оттам следват действия и избори, които бихме могли да направим в конкретна ситуация. И моят съвет към всички нас е всъщност в която и да е ситуация да избираме варианта, който има най-малко опасност за дисхармония. На някои хора това им изглежда като страхливо решение, защото са били рицари в минал живот. Разбирам, хубаво е било, обаче и също и други нападателни роли.
Но същевременно, колкото и нали, доблестно да изглежда рицарското нападение, понякога е нужно човек да се свържи с божествената хармония и да не се привързва и свързва с това, което е деструктивно на око, което той не може да промени. Ако само това човек се научи, във всяка една ситуация той се свързва първо с божественото, т.е. хармоничното, като идея и после и в действия, а после да разглежда всичките деструктивни варианти в поведението му, то тогава една голяма част от това, за което говорим като божествена същност, в човека ще се възстанови. Но ако човек си мисли, отива на една среща с идеята, с прекрасната нагласа, че като отиде там, ще бъде много добър, божествен, че е медитирал 2-3 часа, прочел е няколко молитви, научил е как да играе паневритмия, всичките неща е направил на житен режим и всичко, обаче като се види с човека, нещо се получава и нещата по друг начин се изразяват. Важното е в момента, когато има ситуация около нас, тогава да ги проявяваме тези умения. Иначе то няма особено голям смисъл от това знание, когато то е в една ситуация, в която няма своята практична стойност. Но да се върнем на душите. Отдеве стана на въпроси за това, че правилният приоритет на сътворение на нещата, ако трябва да ги гледаме линеарно, от първоначалното сътворение до ден днешен, първоначално е съществувал духа. След това започва да съществуват душите и след това вече в един доста късен момент започва да съществуват човешките тела и други физически феномени и тела. Ако ние подредим по друг начин тая геометрия, много от нещата, които в живота ни се случват, няма да може да си ги обясним и няма да може да се справим с тях. Така че това означава следното нещо. Ние сме едни души, които идвайки в телата си, отново е нужно да запазим тая душевност и от позицията на душата ни да работим дори и с телата ни. А не да търсим само някакви материални средства, материални условия, материални помощни изрази и елементи, които да подкрепяте духовни процеси. Точно наобратно. Ние всъщност можем да черпим от информацията на висшите същества, единствено когато искаме да бъдем в синхрон с Божията воля и това да го прилагаме в телата ни. Обаче, ако черпим тази информация и после като стане въпрос за практическото проявление, ние заспиваме или се разсейваме, то тогава се получава едно много голямо изморяване. Защото душата ни стои много високо, някъде горе, там в звездите, в вселенския безкрай, а пък телата ни са като заключени от своите последствия на изборите си. Още една подробност за човешкото тяло във връзка с душата. Когато ние се раждаме в този свят, се раждаме при точно определени семейства, с които да може да имаме повече проблеми. Да, това си е точно така. Да. И след това, всъщност, душата се съгласява. Тя всъщност тегли лотария, нали? Кои са тези с най-много проблеми и който се падне, отива при него. Защо е така? Сега то е смешно, но после, да, после става и тъжно. Те затова и плачат децата, като се раждат, както знаем. После някой плаче ти като умира. Такова е едно емоционално. Но когато душата е на тази... Защото сега не е толкова конкретно фиксирано, има възможност за различни места да се роди душата, но трябва да са спазени определени параметри, така че да може душата да изпълнява своята мисия на Земята. Тоест, когато душата слиза тук на Земята, тя се съобразява първо с този феномен да може да се отнеме колкото е възможно повече родова карма, а същевременно да се трансформира, т.е. а същевременно тази родова карма или родови програми, да ги наречем, които трябва да се трансформират, да бъдат в синхрон с мисията на тази душа и нейното лично развитие. Получава се по някой път и разминаване в това, но това е за всяка душа валидно и се случва по този начин до момента, когато човек се роди на Земята и започне да плаче. Но това го казвам, защото 30%, дори в някои случаи и повече, ние придобиваме нашите тела на базата на генетиката, която наследяваме.
И това означава, че има фиксирани величини, върху които ние стъпваме. Това е един фундамент, да го наречем, в строителството и фундамент на нашия личен храм, човешко тяло, който обаче е добре премислен да бъде в съвпад с нашите душевни качества, душевните ни способности, душевните ни таланти. Много пъти човек не разбира защо се е родил при определени обстоятелства, защо е попаднал в определена среда, защо душата му е избрала именно тези родители или роднини, но всъщност винаги това е най-разумният принцип, който Господ е предвидил ние да се развиваме. По друг начин разгледано може и така да се каже, че дори Господ смекчава възможностите за нараняване на нашата душа от нас самите към себе си първо, когато попадаме при определени души, които имат подобни характеристики, така че виждайки ги, тези характеристики ние да не ги повтаряме. Много често, ако гледаме закона на кармата, както е ясно, отиваме да се срещаме с хора, които носят наши качества, които в миналото сме разбрали или които не сме разбрали. И има една постоянна жива верига между всички нас като живи същества, която всъщност е като един огледален принцип. Но това всичкото го казвам поради следната причина. Ако някой път човек се чувства в неправилното семейство, в неправилната планета, неправилната държава, или неправилната матрица, или неправилната времева линия, то тогава има ситуации, в които това съпротивление задълбочава все още трудността за справяне с ситуациите. Тоест, ако ние имаме негодования към условията, в които сме родени, ние по никакъв начин не ги трансформираме, дори може да ги влошим. Това защото като едно наше убеждение може да направи отношенията между хората още по-обтегнати. Вместо ние да разбираме причинно-следствените връзки на нещата, ние блокираме съзнанието ни с едно неудобство и нежелание за приемане на нещата каквито са и всъщност спираме трансформационните процеси. Много е важно, като се усетим в такова състояние, колкото се може по-бързо да излезем от него, защото понякога именно това наше затваряне на желанието ни да приемем нещата такива каквито са, прави спиране на един творчески трансформационен висш процес. А когато нещата са естествени, ние просто ги разбираме и докъдето можем вникваме в тях, без да страдаме толкова много, колкото когато не сме съгласни. Важно е това и от гледна точка на нашите способности. Всяка една душа се ражда в определена генетична линия или определена генетична структура, която е в синхрон с нейните все пак душевни способности, душевни таланти. По някой път характериално също има съвпадение, но все пак всеки човек е достатъчно индивидуален и неповторим, така че да може да променя чертите на характера си, ако има това желание. Ако ние проследим Библията като една книга, която говори за всичките тези преживявания и трансформация, ние виждаме, че това е всъщност една родова книга, където се трансформират родови повторения в друга посока. Защото ние виждаме, ето го Адам, след това виждаме и Христос. От Адам до Христос ние виждаме една родствена трансформация, която е един огромен архетип за променяне на посоката към по-добрите избори, вместо повтарянето на деструктивните. Всички хора, които срещаме като физически представители, са всъщност едни примери за нас. За това какви сигнали може да набере човек от ниските етажи и същевременно какви сигнали са набрали хората около нас, които са от високите етажи. И може да тече един много разумен обмен, който да ни бъде особено полезен. Ще кажа как точно може да стане това, теоретично и по принцип. Ако ние срещаме всеки човек, обаче виждаме само неговата негативна комуникация с Вселената, ние почваме да придобиваме нея. И започва тя да влиза в мислите ни и лека по лека оформяме някакви структури, които стават като антени, именно за такива сигнали и мисли. Обаче същевременно, дори когато виждаме тези сигнали, ние трансформираме и поляризираме това, намирайки техни други телефонни връзки, дори да са малко, които са положителни и които са разумни, то тогава мисълта ни за тези неща сформира в нашата катедрала нещо разумно, нещо, което е творческо и което е градивно. Обаче, ако ние постоянно виждаме само това, което е негативната комуникация между
съществата и хората и нас, то тогава сме в един затворен кръг и не можем да излезем от тази така наречена трудна карма. Още една подробност сега за човешкото тяло и за душата. Човешкото тяло, освен че е генетичната предразположеност, която е свързана с семейство, да кажем 30%, освен това индивидуалният храм на всеки един от нас е вследствие на изборите на душата от предишните преживявания. Не само това, което ни се случва като събития, е следствие на 30%, да кажем, от нашите избори в други прераждания, ами дори физическото ни тяло е или ограничено, или развито в дадена посока на базата на изборите, които сме правили в миналото. Това го казвам и във връзка с едно много интересно качество, както на физическото тяло, така и на душата, качеството на паметта. Именно когато ние правим подобни разумни избори в течение на няколко прераждания, и това се повтаря без да има действия в обратна посока, ние всъщност пренасяме много лесно информацията от едно прераждане към следващото прераждане, защото те са много близки като структури. На едно атомно ниво, когато човек прави едни разумни избори в единия си живот и прави същите разумни избори в следващия си живот, между тези две тела протича енергия и това е всъщност една по-висока система на паметта, която съществува. По този начин, ние виждаме, че при всеки случай, когато човек нарушава божествените закони, дали спрямо растенията, дали спрямо животните, дали спрямо себе си, дали спрямо хората, звездите, моретата или планините, то тогава за всяко едно такова действие той загубва част от своята памет. Тоест, следствията или наказанието за прегрешенията на човека е всъщност загубване на паметта. Амнезията? Да, но то е по-скоро загубване на паметта, защото амнезията е едно медицинско състояние, което не е на такова ниво. А тук вече става въпрос, че човек може да стигне до едно състояние, в което е забравил, че има душа. Нали? Т.е. забравил е душата си и обслужва само тялото си. И става сутрин, хваща телефона, след това кафето. След това отива на работа, след това отива да плаща сметките и после пак телефона и пак отива душата му в астрала на почивка после. 5, 6, 7, 8 часа. И ако това нещо стане един постоянен цикъл, как в следващия живот човек да си спомня? Нали? Тоест, загубва се възможността, защото се влиза в една динамика, която работи само за тялото и тя няма прозорец, който да събуди памет за нещо друго. Но ако човек си каже, сега вече разбрах, нали? Всичките ми действия са всъщност действия и избори, които служат на тялото ми. Душата ми спи. Това го казва мозъка обикновено. Или някой друг отвън, който е будилник. И в този момент човек може да подреди така програмата си на своите действия, че да ограничи достъпа до неща, които обслужват само тялото му, но ощетяват душата му. Как може да стане това по най-лесен начин? Едни от най-лесните методи за събуждането на нашата душа е когато ние започнем да я храним с храната, която се храни тя. Тя не се храни с плодове и зеленчуци, тя се храни главно с изкуство, главно с божествено слово, главно с красотата на природата. И да, звучи много романтично, но всъщност това си е нейното меню от древни времена. Ако ние обаче в ежедневието нямаме досег до нищо такова, както на живо, така и виртуално по интернет и ако трябва дори в други измерения, то тогава ние с всяко наше действие приспиваме душата си по един механичен начин. А когато направим избор да поместим в нашата програма на ежедневието действия, които по някакъв начин са свързани с душите ни, то това като го натрупваме периодично или ако стане постоянен начин на живот, веднага ще даде резултати върху паметта, която носим вътре в себе си. Още една важна подробност. Освен, че имаме генетичната основа, на която стъпваме като същества, ние винаги обаче сме и душевни същества. Нали? Едното не противоречи на другото. И не би трябвало да се гледа само едното или само другото. Тази всъщност генетика, в която ние се раждаме, тя също има своята определена памет. И как работи теорията на генетиката, свързана с божественото? Работи последния начин. Отново същия закон. Когато човек направи едно разумно действие за космоса,
или за себе си, то е едно и също горе-долу, то тогава веднага се отключва някаква вътрешна памет на този род, която е памет за нещо разумно. Когато обаче човек направи действие, което е против Божия закон, веднага, като една искра, се запалва нещо, което по някакъв начин е програма на нещо неразумно в човека, което е заложено в гените му. Тук говорим за биологични процеси, повече отколкото на душевно ниво. А пък запазването на знанието на душата е ограничено именно и заради това, защото ако една душа се роди, обаче все още не е много добре разположена към божествените закони и има дадена информация от миналото, то тя най-вероятно ще повтори същото. А това опресняване, което е като защитен механизъм, дава възможност ние да имаме едно ново платно. Може да се осъзнаем на 40 години, че платното вече има разни картини нарисувани, но той има бяла боя. Може да се покрие. Има и други препарати. Така че когато ние получаваме този нов шанс, всъщност ние започваме да преобразуваме и генетиката, и паметта, която сме загубили от миналото и се възстановява само това, което е нужно. Много пъти човек си мисли, защо съм се родил на тази планета и нищо не си спомням за моите фараонски преживявания. Имам нещо общо с този Египет. Даже бях там на екскурзия, обаче не мога да разбера точно. Ето, днеска и гробницата на Тутмостори намериха, обаче не мога да разбера точно каква е тая моята лична връзка с този Египет. Ако може, пак щях там да отида да живея, пък са ме пратили сега в България. И човек се търси цялото това нещо и си мисли, че намирайки това знание, това ще помогне на цялото човечество. Да, обаче всъщност много често ние не си даваме сметка, че информацията е нещо подобно и на егото. Тоест това пак е един инструмент, но в зависимост от нашите избори ще отиде в едната или в другата посока. Ако ние по някакъв начин се свържем с времеви линии от миналото, които обаче нямат място в настоящето, ние може да объркаме даже и пътя на нашите души. Това е една скоба и във връзка с психологичната практика на регресията, която не винаги е нужна да бъде предизвиквана от външни лица за определена душа, защото понякога може да върне информация, която не е подходяща за сегашния план на душата и да настъпи по-голямо объркване, отколкото всъщност едно осъзнаване. Защото това е като една малко преча на изкуствен интелект, между другото. Човек има едно базово умение примерно, да нарисува един пейзаж. Обаче, както го нарисува този пейзаж, много базисен, като детска рисунка, той го вкарва в изкуствения интелект и го прави на един шедьовър. Всъщност обаче това е през една друга изкуствена система, която още не е изградена в нас като качество. И по същия начин има причина ние да сме ограничени с определено количество информация, да си изпълним нашата задача, обаче от един друг прозорец грабваме някаква информация, за която не сме готови, нямаме нужната система да я преработим и тя може да даде едни прегарения, едни обърквания, които да бъдат последователност от тежки избори. Така действат, между другото, и други духовни практики, които по някакъв начин изваждат човека от физическата реалност, отварят прозорец на други информации, но после той не знае как да адаптира тази информация към физическия свят. И това може да бъде един голям разход на енергия за човешкото тяло, което е ненужно. Всъщност, това по закона на кармата описва механизма, че човек помни това, което е нужно на сегашната му задача, за да може той да бъде едно разумно същество, да служи на Господ на земята и по този начин да може да развива своите качества. Ако по някакъв начин има желание да придобие някакви умения или някакво вдъхновение има за нещо определено, той може прогресивно, стъпка по стъпка да ги придобие всички знания. Но друг е въпросът дали това ще бъде отново в синхрон с мисията на душата. Като едно обобщение до момента, може да се каже, че причините в момента ние да не сме представители на божествената същност на човека, главно се касае заради това, че много често си позволяваме да правим избори, които са против душите ни. Най-много, между другото, по моята лична статистика, наблюдавам, че това се случва в професионален план. Тоест, много често човек започва да се заблуждава,
че е нужно да работи определена професия, защото тя му дава някакви финансови стабилности, но всъщност тази професия го ощетява емоционално и душевно. И винаги, когато душата иска да намери подходящо действие или един начин на живот, в който да работи нещо, което е в служба на Божественото, тя ще намери своя път много бързо до там, ако наистина това желание е истинско. Обаче, ако същевременно иска и душата да е щастлива, обаче и тялото да е в едно друго изобилие, то тогава има голямо разминаване. Обикновено нито едното, нито другото се получава. Така че един от трудните моменти на съвремието ни е, че много хора, търсещи душите си, намират професиите си. А всъщност тогава това не е в синхрон с тяхната душа. Тоест той тръгва един човек да търси своята мисия на душата си и на 15-тия ден идва един договор за работа и той си казва, то сега нали трябва и деца да се гледат, родители, най-различни роднини, животни, растения, най-различни неща. По-добре този договор да го взема. Пък душата после като приключа с работа, малко като американската мечта се получава. Нали, т.е. преследването на големите физически успехи е осъзнато твърде късно, след като те са постигнати, че всъщност не са били нужни на ниво душа. И когато виждаме най-голямата трудност, това е именно това разминаване. Всеки един човек може да направи за себе си личен анализ, къде се разминава тялото му с душата му, като започне от храненето. Това е основа, която е много лесна да бъде анализирана. Когато види какви са храници, които душата му приема и какви са храници, които тялото му приема, на душата му не, и ги изравни и останат само тези, които и двете ги приемат, то тогава със сигурност човек започва този процес. Това е първата най-лесна част, която може да направи. После може да се направи анализ в посоката на физическите ни действия в нашето ежедневие. Написваме за една седмица, сядаме и записваме всички действия, които вършим. Примерно, използване на телефон и други такива много важни човешки действия. Всичките ги описваме на един лист и виждаме всъщност колко от тези действия са действия, които помагат за развитието на душата ни, всъщност наистина, и колко по-скоро са един биологичен модел на повторяемост, който ние не виждаме нещо, което да е смислено за душата ни. Като тръгнем така и ако спазим този закон за равновесието и успеем да стигнем до консенсус между двете величини, избори на душата и избори на тялото, или поне се отдалечим от тези избори на тялото, които са против душата, то тогава със сигурност ще започнем да отключваме в себе си качества, които не сме подозирали, че имаме. Но до момента, докато ние все още правим избори в различни посоки, всъщност блокираме възможността ни да проявяваме нашата божествена същност наяве в физическия свят. Пак искам да кажа като още едно обобщение, че няма причина, няма сила и няма трудност в човешкия свят, която да не може да бъде трансформирана от силата на човешката душа или от силата на човешките души. Обаче ние така се оглеждаме в някои трудности, че придаваме и цялата наша мисловна, енергийна и душевна сила на тях и ги правим още по-големи понякога. Решенията са елементарни, но в тази обърканост, която имаме и разделяне на себе си, ние просто не можем да се сетим за тях. Когато се подреждаме вътрешно, веднага това има следствие на външните събития, които са около нас. Най-малкото, което би дошло като един божествен резултат, е в това, че когато човек е подредил изборите в себе си и ги е доближил по-скоро към божественото, т.е. към душата си, а не към обслужването на материалните системи от този свят, то тогава това, което е най-малкият резултат, е, че във всяка една вече физическа материална ситуация той отключва нови реакции, които до момента не е виждал в себе си. Започва да се изграждат така наречените добродетели. А какво именно са те за нас? Сега, за
трето обобщение на лекционната част, бих искала да споделя, че така наречените закони, които ние познаваме, те не са просто една законова рамка, като във физическия свят. На всичкото отгоре в България няма и правосъдна система, даже не само и България, която да бъде функционираща на базата на истината. Иначе има нещо там, като правителството, и като болниците, и като образованието, и всичко е доста смесено в различни посоки на изборите на света. Но тези всичките закони, които ни е оставил Господ, са наречени в Библията при сътворението на света дърво на живота. Тоест това е центъра на неговото присъствие, това е всъщност така наречения Свети Дух. Светия Дух всъщност са законите. Това не са просто едни притчи или едни изречения с удивителна. А всъщност това са тази вътрешна същност и съдържание на Господа. Едни Негови качества, които ние можем да уважаваме и така, че да ги проявяваме и ние. Но не би трябвало да ги гледаме като материално указание, като все едно пресичай на зелено и спри на червено. Не са в тази плътност, която им придаваме понякога, когато ги гледаме религиозно. По-скоро те са една светлина, която е в висша форма, не е тази физическа луминесцентна светлина. И тази висша форма се изразява последния начин. В моментите, когато душите ни направят избор да се свържат с светлината в някой божествен закон или съвет, тази светлина веднага се пренася в нашите тела и ние започваме да я разширяваме в материята. В същия момент, когато ние, знаейки някой закон, примерно за лъжата, за кражбата, за някои други неща, знаейки тези закони, когато ние го нарушим и пренебрегнем тази светлина, която ни е дадена даром, ние всъщност затваряме душите ни и те започват да се ограничават и да се свиват в своята същност. Така че тук това, което осветява пътя на нас като същества, за връщане към Божественото, тук на земята не става просто само връщане в небесния свят, което така или иначе се случва. Всъщност виждаме, че това се получава от тази светлина, която са законите, или другото им наименование, техния резултат, добродетелите. Това е едно и също нещо, което е дървото на живота. Пак го систематизирам по-лесно. Имаме в райската градина дървото на живота и дървото на познание на добро и зло. Две различни дървета с два различни плода. Когато Адам се свързва с погрешното дърво, как звучи? Той всъщност придобива качества, които не са му присъщи и тогава той губи своята божествена същност. А ние като негови далечни и близки роднини, всъщност сега е дошло време отново, като едни души на земята, да се свържим с дървото на живота, за да може да одухотворим нашите тела и да възстановим това, което е първоначалната идея на Твореца за човек. Дървото на живота е Светия Дух. Това е самия Господ, растението, което е израз на Светия Дух. Но какво се случва? Когато Адам избира да смени менюто и дали другото дърво избира, което не е подходящо за неговия стомах, той се натравя и отравяйки се обаче му е забранено да се храни с дървото на живота. Тоест по някакъв начин резултата на неговата смяна на менюто, точно както и при нас, рефлектира в някакво духовно затваряне на фините сетива и се поставя, нали, там около дървото на живота една граница, която не позволява на човека да я пристъпва. Само че как човек може отново, независимо, че е объркал менюто, и съвременният човек, не само Адам, както наблюдаваме с захарта, как може той да се върне? По същия начин може да се върне към тази светлина, както е могъл и Адам да направи, спазвайки, приемайки тази светлина на законите на добродетелите. И т.е. трансформиране на всички избори, които по някакъв начин не са в синхрон с Божията воля. А те са много и търпят промяна, не са фиксирани величини и могат да бъдат променени, ако ние имаме това минимално желание.
И затова другото име на дървото на познание на добро и зло е всъщност дърво на лъжата в последствие, защото плодовете, които идват от нарушаването на законите, всъщност са плодове на лъжата, на измамата. И когато ние се съгласяваме с лъжата и с измамата, всъщност ние пак се храним от това дърво, вместо дървото на живот. И тогава се чувстваме малко натоварени, малко безсилни, объркани, хипнотизирани, заблудени, в най-различни странни емоционални състояния. Във всеки един момент те дървета обаче съществуват и двете. И начина, по който може да възстановим връзката ни с дървото на живота като човешки род, е всъщност като изберем действията, които внасят в нашия физически свят хармония, независимо от всичко, което се случва наоколо. Обаче, ако ние съгласяваме с всяка лъжа, с всяко предложение от нисък характер, с всяко нещо, което е измамно и го приемаме наравно с всичко, което е божествено, то тогава все още не сме тръгнали по тази категоричност, която се изисква от истината. Там, където виждаме общуване на Адам с змията и на Ева, всъщност виждаме този архетип, как е имал възможност Адам да й каже, ами сега в момента аз си имам едно меню, което си ми е определено от Господ. То си ми е подходящо за моята кръвна група, за моя ръст, за моите години, за моите емоционални и душевни състояния. И благодаря ти много за предложенията, обаче в момента не ми се ядат ябълки, особено които са на греха. Така че това качество на човек да се противопоставя на предложенията на лъжата е от ключова функция за този процес. Защото ако ние при такива предложения кажем, о, чудесно, тук може да излезе и нещо хубаво. Всъщност знам, че не е хубаво, ама чак сега ще се надявам, че може и нещо божествено, нали все пак всичко е създадено от Господ. Може пък и тук да има нещо скрито божествено. Да, обаче тези заблудени надежди на човечеството по принцип водят до други резултати. Това го казвам, защото сега има достатъчно духовни провокации в материалния свят, които изискват от нас едно противопоставяне на лъжата, т.е. на деструктивното. И това не означава да хванем копията на рицарите и мечовете и сабите и всички възможни инструменти на борбата. Не, това означава всъщност ние да изразяваме нашата позиция спрямо това, което е лъжовно. А не означава да се борим с него и да се опитваме да го променим. За да не става грешка в нашето съзнание. Защото се обърква, човек си казва, ето, на мен ми е казано, че не трябва да се боря с злото, а то сега злото стои до мен. И какво сега да направя? Мога да отида при него, да стана част от него или примерно да сложа една граница и да се обърна в другата посока, където си бях тръгнал. Обаче, ако човек не постави тая граница, автоматично може да си попадне и да се участва на тези процеси. Така че не е нужно на базата на темата за божествената същност на човека да бъркаме такива основни понятия като противопоставяне или изразяване на позиция с борба. Това са два различни процеса и няма нужда ние да ги объркваме вътре в себе си. По същия начин е и с роднините. Нали? Тоест, когато ние толерираме това, че нашите роднини прегрешават някакви божествени заповеди, всъщност ние им даваме подкрепа, те да продължават да разрастват това свое прегрешение. Но когато ние по един разумен начин, без много емоции, изразим своята позиция, която е различна от тяхната, без агресия, разбира се, те тогава получават един лъч информация от нас, че ние имаме нашата позиция. Обаче, ако ние не изразяваме, те може да съгласието, нали, мълчанието е знак на съгласие, те си мислят, че ние ги подкрепяме и продължават да си правят тези неща. Така че това качество се оказва от огромно значение за завръщането на човека към неговата божествена същност. Много е трудно за някои хора да изразяват позиция, когато има трудни ситуации, но по-трудни са последствията за човека, когато той пренебрегне тази възможност. Само още едно допълнение за това с истината и за дърветата. По същия начин, както ние можем да изразяваме истината към заобикалящия свят, така може да изразяваме към себе си. Точно когато имаме две чувства в нас. Едното чувство казва,
в едната посока нещо, а другото чувство казва в другата посока нещо. И ако ние ни заявим каква ни е позицията на душата в тези две различни посоки, как да разберем коя е разумната от двете? То тогава може да се въртим в кръг 20-30 години от едното на другото и да бъдем в един цикъл, като душата ни да бъде наистина огромно ограничена. А в момента, в който изразим нашата душевна позиция и си кажем, виждам тук, че тая мисъл не е точно моя. От някъде идва тая мисъл, но не я разглеждам като моя лична мисъл на душата ми. Не произлиза от моята дълбока душевност, значи вероятно това не е това, което душата ми иска. В тези моменти ние всъщност изразяваме към нас самите истината и махаме облаците в една ситуация и започва слънцето да свети. А в другия случай можем да не взимаме позиция за два различни избора, които сме направили и това нещо да ни вкарва в някакъв вид душевен плен.